Здравейте! Днес е 23 юли, извинете. Ние сме в Дупница. Аз ще снимам в YouTube с Dragon 144 и знака България. Знака и Драгана, не знам, с Драгана ще правим един свят. Един свят, в който се строиме на креатив, на такова. И да, нали, това е всичко. Да, Драгана ще участва повече от знака България, защото той си има също страница и тъй. Зато и. Е така. И това ще е. Надявам се да гледате от страницата ми. И това е. Чао. Ама съм 064.